Добър вечер, приятели! Здравейте и добре дошли в втората онлайн приемна живо. Умишлено я направих след заседанието на Столичен общински съвет днес, по време на който знаете много добре, че беше дебатирано и накрая гласувано промяната в наредбата, свързана с цената на еднократния билет на градски транспорт в София. Няколко думи само по самото заседание. Както много добре знаете, политическа група 5 имаше изцяло изчистена позиция. Тя беше против увеличението на цената на билета и тя беше принципна позиция. Защо? Защото възразихме още самото начало по начина, по който беше представено предложението. Първо от Центъра за градска мобилност. По време на пресконференция възразихме остро срещу този подход, защото мястото, където трябва да бъдат дебатирани и дискутирани всички тези въпроси, е Столичен общински съвет и постоянните комисии към Столичен общински съвет. По време на транспортна комисия, когато за първи път се гледаше проектодоклада, възразихме срещу начина, по който се предлагат нещата и помолих колегите от Центъра за градска мобилност да дадат конкретни данни, тъй като те не бяха приложени към самия доклад и към днешна дата нямаме такива данни и анализи. Помолих ги да дадат конкретния пътникопоток, методологията, по която са изчислявали нещата, но все още нямаме тези данни. Ще се върна малко по-късно на тази тема, тъй като виждам, че има няколко въпроса вече зададени. Александър Карагеоргиев, след като днес Столичен общински съвет прие новите цени на билетите, има ли някакъв шанс нещо от предложените алтернативи, например от Спаси София, да стигне до обсъждане и гласуване? Разбира се, че има. Ние продължаваме да се бориме за градския транспорт в София. Много добре знаете, че политическа група 5 и Движение 21 предложи да бъде изграден устойчив план за градска мобилност. Защо? Защото вътре в този устойчив план за градска мобилност влизат абсолютно всички компоненти. Това е един план, който в крайна сметка ще покаже къде искаме да стигне и къде искаме да бъде градския транспорт в София в следващите 10-15 години. Продължаваме битката и по време на транспортни комисии ще вкараме доклади. Аз многократно разговарям и с колеги и от Спаси София и действително ги моля и призовавам за един конструктивен диалог и дебат, защото смятам, че сме от едната страна на бариерата, т.е. имаме много общи цели и каузи, по които може да работим съвместно. И разбира се, заедно да вкарваме и самите доклади към комисията и към Столичен общински съвет. Предполагам, всички станахте днеска свидетели на дебата, който се състоя в Общинския съвет. Нас не ни изненада нито доклада, нито позициите на колегите. Предложихме още в самото начало на сесията докладите по двете точки да бъдат отложени, за да може Центъра за градска мобилност да ни предостави абсолютно целия анализ, всички данни изходни, да може да седнем, да направим съответните разчети и да видим действително дали предлаганата от тях цена от 1,60 лв. е икономически обоснована или не. И всъщност какво стои зад тяхното конкретно предложение. Както видяхте, това мое предложение беше отхвърлено и съответно се мина към дискусията в Общинския съвет. Само да видя, предполагам, че се събират в момента въпроси. Така. Докато има въпроси, също бих искал да ви кажа още някои неща по темите, които днес бяха обсъждани и по начина, по който се случиха нещата в Общинския съвет.
Държа много да подчертая, че въпреки така състоялия се дебат и гласуване, между другото, колегите от реформаторите до последно не бяха изчистили своята позиция и затова така и в зала се получи разминаване. В крайна сметка гласовете бяха 34, които подкрепиха и решението мина. Естествено, от тук нататък предстоят следните стъпки. На първо място, да работим съвместно по устойчивия план за градска мобилност и да призовавам всички вас, всички колеги от граждански и от неправителствени организации да се включите активно. Ще ви обясня накратко какво ще представлява тази експертна група. Това ще е един на практика консултативен съвет към Столичен общински съвет, в който ще влязат представители от всички политически групи, защото ще търсим още консенсус по време, докато се формират самите политики, докато се градят самите политики от експертите. Ще влязат ключови експерти от всички направления. Нашето желание и намерение е да включим в експертната група и представители на гражданското общество, неправителствени организации, така че и колеги от Спаси София, тъй като са доста активни по темата транспорт в София, пък и други неправителствени организации ще имат своите представители. Вътре ще може да дискутираме конкретните теми. Устойчивия план за градска мобилност, между другото, ще разгледа не само на ново цената за градския билет, ами ще има задачата да изгради цялостната система и методология, по който да се случи тикет системата, така наречена. И на тази база вече, когато се направят съответните анализи, ще се види къде могат да бъдат оптимизирани нещата и дали действително билета за градския транспорт единичния да бъде с тази цена. Нашия подход е малко по-различен. Ние предлагаме справедливо заплащане на пътниците, т.е. да има почасова карта. Когато се качиш в градския транспорт, да се чекираш в електронната система и да имаш възможност да заплатиш, ако пътуваш 2 спирки, справедливо за тези 2 спирки, да речем 50 стотинки. Или ако пътуваш 22 спирки, тогава 1,60 лв. Примерно. Но това вече съответните анализи ще покажат. Така че продължаваме по дългосрочната рамка на транспорта и се надявам с общи усилия да успеем. Очаквам вашите въпроси. Всеки един от вас, който има конкретни въпроси, може да ги зададе. Ще отговоря на всеки един въпрос. Между другото, умишлено преместих и онлайн приемата от миналия път, за да мога да отговоря конкретно на всички ваши въпроси, тъй като знаехме много добре, че сесията ще бъде доста интересна и реших така да непосредствено веднага след самата сесия да направя това живо онлайн излъчване. Днеска по време на заседанието казах, че философията, която политическа група 5 изповядва и по която трябва да се води Столичен общински съвет и Столична община е, че ако планираме в София коли и трафик, ще получим коли и трафик. Ако планираме в София пространства и хора, ще получим пространства за хората. Това е една максима, която ние ще устояваме и когато разработваме устойчив план за градска мобилност и по него ще се водим. Между другото, да ви кажа, че за устойчив план за градска мобилност търсим абсолютен консенсус политически. Защо? Защото не се получава това, което днес стана, абсолютно политиканстване, без никакви аргументи за в едната или в другата посока. Между другото, това беше така, защото нямахме реалните данни, изходните данни от Центъра за градска мобилност и на практика днеска беше едно празно говорене в зала и политическо говорене, което може и трябва да бъде изчистено още по време на заседанията на комисиите.
Така виждам, че доста хора вече така се прикачиха към нашата онлайн приемна, към живото ни предаване и разчитам да зададете вашите въпроси. Очаквам ги. Между другото, имате опция да се включите и както мене в момента ме виждате, така и аз да виждам вас. Но най-добре, ако предпочитате също, може да ми пишете в чата, веднага виждам аз ваши въпроси и ще ви отговоря. Докато се съберат въпроси, ще ви кажа и темата, която разработваме. Това е промяната на наредбата за движението и паркирането на територията на Столична община. Това предстои да бъде създадена работна група. Предполагам, че тази седмица ще излезе решението на заповедта на госпожа Фандъкова. В нея отново влизат експерти, хора от администрацията и представители от всички политически групи в Столичен общински съвет. Разчитаме към тази работна група да се присъедините и вие, всеки от вас, който желае. Тя ще има задача в рамките на следващите 6 месеца да промени тази наредба и да я направи удобна за софиянци. Вътре в тази наредба, само маркирам, ще се борим за премахването на изцяло забрана на движението на каруци в София, на територията на Столична община, в идеалния център и около него, т.е. те да могат само да се движат в селата около София. И тук ще бъдат заложени и дали евентуално да бъдат разширени съответно не платените зони за паркиране, зелена, респективно синя зона. Това, което е нашата идея, е да променим така наредбата, че социалните зони, каквито са училищата, детските градини, болниците, поликлиниките, да бъдат освободени от това платено паркиране. И пред тях всеки един от гражданите, от жителите и гостите на София, който идва, да може да паркира свободно пред тях. Естествено, още мислим по механизма, дали да бъде под формата на служебен абонамент, т.е. да се избегне и другата крайност, на тези места да паркират хора и да си вършат друг тип работа и дейност. Но това самата работна група вече ще го изчисти и ще го даде като предложение. Очаквам вашите въпроси и съм на линия. Така. Докато се съберат. Така, конкретен въпрос. Павел Пенчев. Аз съм съгласен да плащам 1,60 за билет, но само ако се реформира системата за плащане. Да, така е, Павел. Затова казвам, че ние възразихме срещу подхода, защото ако видим реалните анализи, може да се окаже, че 1,60 е справедлива цена, но тогава, когато се реформира градския транспорт, тогава, когато се направи той удобен, тогава, когато имаш довеждаш транспорт и тогава, когато ще е много по-лесно и удобно за всеки един от нас да слезе от личния си автомобил и да се качи в градския транспорт и да стигне от точка А до точка Б, т.е. до точката, която желае да стигне, много по-удобно, лесно и бързо с градския транспорт, отколкото с личния си автомобил. Разбира се, това ще бъде и заложено в устойчивия план за градска мобилност, но съм напълно съгласен, че и хората може би това ще да го разберат, ако има удобен градски транспорт, цената да се повиши. Но тогава, когато нямаш реални стъпки към това да качваш цената абсолютно икономически необосновано, това няма как да го подкрепим. Отново въпрос. В Европа се плаща за изминат път или за време на ползване на градската мрежа. Точно така е. Примерите са много в Германия, в Виена.
влизаш, чекираш се и плащаш за разстоянието, което си изминал. Така е направен градски транспорт и в двете държави, в Австрия, в Германия, в техните столици, пък и не само в техните столици, в по-малките градове и общини, че качваш се в градския транспорт и плащаш справедливо за разстоянието, което си изминал. И между другото пътуваш много комфортно. Понеже съм живял 5 години в Германия, ще ви кажа, че много по-удобно и лесно е да ползваш градския транспорт, отколкото собствената си кола. И това трябва да бъде и политиката на Столична община. Така че напълно подкрепям тази теза и точно такъв трябва да бъде и подходът. Така, да видим дали има още натрупани въпроси. Между другото, благодаря на всеки един от вас, който и между предаванията така ми пише, обръща се към мен. Всеки един от въпросите и проблемите, които засягат и по които ми пишете, съм предвижил, съм задействал и ще ви държа в течение докъде са стигнали те. Така, здравейте, бих желал да попитам, има ли план за въвеждане на входна такса за София? Не, такава входна такса все още не се предвижда, пък и ние ще направим всичко възможно, не се предвижда такава входна такса, защото е много по-лесно и много по-удобно да направим буферни паркинги, които да стоят на входните и изходните точки на София. И там всеки един от гостите на столицата да си паркира безплатно колата или поне на много малка цена, да ползва метрото и градския транспорт и да слезе до самия център, да си свърши работа и обратно да се връща. Подобен тип рестриктивни мерки с цена или входна такса за влизане в София ние не подкрепяме, защото това не е и европейска практика и може по друг начин да бъдат решени нещата. Така. Очаквам още въпроси. Така, имам въпрос. Заплатите на контролерите в градския транспорт не правят ли билетите доста по-скъпи? Благодаря на Илия за този въпрос. Ние имаме конкретно предложение с начина на извършване на контрола. И то да се промени цялостната стратегия. Аз даже в транспортна комисия засегнах този въпрос и риторично зададох следния въпрос. Защо в метрото няма гратис чаи? И елементарният отговор е следният, защото контролът се извършва на входа на метрото. Т.е. няма как да влезеш в самото метро и да го ползваш, без да си заплатил билет или съответно да имаш карта за това. По същия начин смятаме да предложим и това да залегне в устойчив план за градска мобилност. Всяка една от спирките да бъде така изградена, между другото има и такива практики, да бъдат удобни, да бъдат с навес и вътре в тази спирка да може да се влиза през контрол, т.е. предварително да се чекираш и тогава да влизаш в самата спирка, а от спирката да може да се качваш на съответното превозно средство. Тогава гратис чиите няма как да съществуват, няма на практика да има хора, които ще пътуват гратис и няма да се налага да се плащат огромни заплати на контролерите, които между другото в по-голямата си част от случаите предизвикват конфликти, отколкото да решават дадения проблем. Когато има човешки фактор, винаги той е субективен и винаги се създава предпоставка и за конфликт, така че ние търсиме друго решение. Естествено, това нещо може да бъде направено и през публично-частно партньорство. Има, пак казвам, такива практики европейски. И ще постигнем следните два ефекта. От една страна ще увеличим комфорта на спирките на всички, на целия градски транспорт, на цялата мрежа. Много добре знаем какво е състоянието в момента на спирките.
Аз лично пътувам ежедневно с градски транспорт, тъй като живея в Красно село и се придвижвам до общината с тролей номер 9. Многократно, когато ползвам градски транспорт и съм под спирката, когато вали дъжд или сняг, под спирката, забележете, ставам целия мокър. Защото спирките в момента са направени и тесни, и неудобни, и самия навес, който е изграден, не е достатъчно ефективен. И за това, което предлагаме, ще реши проблема с удобството на спирките и от друга страна ще намали изцяло гратищиите. Но това отново казвам, това е дългосрочна мярка, предстои да бъде заложена в устойчивия план и съответно много важно нещо, държа да го подчертая, ще гледаме така да изградим плана, че от следващата година, от 2017 година, т.е. в бюджета за 2017 година, да бъдат заложени част от нещата, които се случват в градския транспорт. В инфраструктурата, въобще в тролейбусния, тролейния, трамвайния транспорт. Знаете много добре, че върви в момента изграждането на третия диаметър от метрото. Въпрос от Иван Тодоров. Добър ден, защо билетчета не поскъпват постепенно с 10%? Тази година 10, до година и така, докато се стигне желания резултат. На много хора им се струва поскъпването с 60% високо и внезапно. Иван, напълно споделям твоето мнение. 60% първо е необосновано, отново казвам. Второ е изключително шоково. Защото заплатите и доходите на българските граждани, дори и в София, не са се дигани с 60%, че дигаме билетчето с 60%. Мотивът и тезата, и аргумента, че по този начин Столична община ще бори гратищиите, е абсолютно необоснован, защото по този начин те ще бъдат увеличени. И нещо повече, хората, които ползват инцидентно дори градски транспорт, които имат лични автомобили, но нямат карти за градски транспорт и които решават да ползват градски транспорт инцидентно и трябва да сменят 3 транспортни средства, много по-евтино ще ми излезе да си ползват или лични автомобили, или да се качат съответно на такси. Ако това желае Столична община, ние сме категорично против, защото по този начин ще се увеличи и трафика и всички вредни емисии. Ние разсъждаваме точно обратното и смятаме, че в това повишение няма логика. А дали с 10% се покачва билета на година, това трябва да покажат и да кажат анализите. Защото когато нямаме анализи, няма как да гадаем. Може, когато се направят оптимизациите в градския транспорт, въобще не се налага да се увеличава цената на билета. Да, има много карти в момента, които Столична община дотира за ученици, за пенсионери, за студенти, за военни инвалиди и за други. Това е така, но в крайна сметка транспорта е една и социална услуга, и социална дейност. Така че не може да се лишат хората от тези си привилегии, а пък да натовариш останалата част от гражданите, които пътуват, без значение дали инцидентно, или пък те са жители или гости на столицата и искат да ползват градския транспорт. Отново казвам, ние като политическа група 5 настояваме транспорта в София и това е един от основните приоритети, да се превърне в удобен, в качествен и достъпен за всички. Да, в момента в така променената днес наредба има, разбира се, и една-две позитивни неща. Това е карта София, това е карта за туристи, която се плаща на цена, ако не се лъжа, на 20 лева и се ползва в рамките на 3 дена. Ползваш също и намаление, когато влизаш в музеи. Това е позитивна практика, това е европейска практика, но пак казвам, това трябваше цялото нещо да бъде много добре анализирано и всички промени да бъдат направени едновременно и да не се бърза с тях.
Защото това, което и ние днес по време на заседанието казахме, че отново с тази промяна се работи на парче. Ние търсиме интегрирания подход. Така. Планира ли се промяна в градския транспорт след повишаване в цената на билета, нови рейсове, тролеи и така нататък? Да, има една план-програма, по която Столична община се движи, но тя не трябва да бъде свързана и обвързана с цената на билета. Тази програма трябва да бъде така направена, че да се знае кога във времето кой от рейсовете, от тролеите, от трамваите излиза от експлоатация и кой съответно влиза и кога. Също така в момента Столична община има възможност да ползва и европейско финансиране, европейски средства и е добре и в интегрирания план това да бъде заложено, да се знае кога и откъде ще дойдат парите за закупуването на новите тролеи, новите автобуси и трамваи. Между другото, София кандидатства за зелена столица на Европа и по тази програма има една мярка, която отново може да се кандидатства по нея и да се вземат средства за екологичен транспорт, какъвто е безспорно тролейбусния и трамвайния транспорт. Така че от тази гледна точка има план, но той в момента не е обвързан и не би трябвало да бъде обвързан с цената на билет. Той трябва да е дългосрочен този план, да бъдат изцяло заменени автобусите, които са от 80-те години. Знаем, че има такива и каруси в момента в София все още пътуват. И те да бъдат заменени с нови автомобили, екологично чисти и енергийно ефективни. Между другото, предлагаме и следната мярка. Всички общински служители, всички общински фирми да ползват електромобили. Да, електромобилите в момента все още са скъпи, не са евтини, но има компании, които налагат електромобилите и може да се случи съвсем спокойно на договор Столична община с такъв тип компания. Между другото има и такива европейски практики. Италия, няколко общини в Италия са реализирани. Да се изключи договор, да се изплащат електромобилите и всъщност по този начин Столична община ще даде пример и на всички граждани. По този начин трябва да се вкарат и електромобили в градския транспорт. Така, само да отговоря на един въпрос. Качеството на спирките неминуемо ни води към схемите на обществените поръчки. Имам по-скоро препоръка, отколкото въпрос, а тя е контрола да става на терен, а не на хартия. Така е, това е въпрос от Емил. Контрола в Столична община все още не е на необходимото ниво. Това е факт. По-голямата част от нещата, които се случват, от обществените поръчки, се случват все още непрозрачно. Нашата идея е да направим абсолютно всичко прозрачно, но схемите, както си ги нарекал Емил в Столична общински съвет и в Столична община, от години много добре знаем, че се случват. Дори сега имаше един скандален доклад, който вкараха колеги от, забележете, БСП, ГЕРБ и Реформаторски блок, който е свързан с концесия на няколко транспортни линии, няколко автобусни линии в София. Това е абсолютно скандално, защото София има възможността сама да използва, да предлага услугата транспорт и да закупува нови транспортни средства, дори през доказано икономически, дори през лизинг, отколкото да ги дава на концесионер за 8, 10 или 15 години напред.
Така че доказано е в градския транспорт в София и общинските фирми возят на много по-ниска цена от тази, която се дава на концесионерите. Това е безспорно една схема и колегите, които внесаха доклада, Калян Паргов от БСП, Борислав Борисов от ГЕРБ и Борислав Бориславов от Реформаторски блок се усетиха и оттеглиха този доклад и предполагам, че ще се опитат да го вкарат на някои от другите заседания на Столично-общински съвет. Ние категорично ще гласуваме против, няма да подкрепим такова предложение, макар че те го замаскират под формата на един вид, че общината ще спечели, т.е. няма да загуби едни средства. Нали? Тук, т.е. дали едното е по-добре или другото. Говорим за около 15 милиона лева, ако не се изпълни този договор, който е бил сключен в 2008 година. Така. Здравейте, искам да попитам каква е визията на Столична община относно паветата на булевард Цар Борис III. Кога смята да предприеме мерки за намаляване на шума и замърсяването от праха и от паветата и тежкия трафик по булеварда в контекста на строежа и реконструкцията на кръстовището на пазар Красно село? Каква е визията за булеварда преди след конструиращото се кръстовище? Опитваме се, докато върви, между другото, реконструкцията на булевардите на кръстовището Красно село и Цар Борис III и Гоце Делчев, да накараме колегите от Столична община да се сменят паветата и да се асфалтира целият Цар Борис III чак до Руски паметник и до площад Македония. Защото паветата, както и колегата е посочил, освен че създават изключителен шум, така и доста прахови частици се образуват и така в Европа не се използва, напротив. Сега реконструкцията на булевард Цар Борис III и на булевард Гоце Делчев, това ще бъде едно кръстовище на две нива, ще се минава безконфликтно директно отгоре през Цар Борис III. Мъчим се и се опитваме да върнем дебата, смятам, че до някъде сме успяли, за реконструкцията на булевард Гешев и булевард България. Много добре знаете, там беше предвидено едно неработещо предложение, да има един ринг, в който ринг отгоре да се качи целият поток от булевард България и от двете страни от Гешов и отдолу, успоредно с това, да минава трамвая. Помолихме колегите да разработят и направят модел, по който трамвая да влезе отдолу и да се свържи с метростанцията, която ще бъде изградена на булевард Гешев и булевард България. Това е технически възможно. Единствено колегите направиха замерване, защото там, знаете, има една река и поточени води. Нивото на реката позволява трамвая да влезе отдолу. Тоест няма да е необходимо целият поток да се качва отгоре и абсолютно безконфликтно ще се минава по булевард България и по Гешов. Тоест, там решението е подобно на това, което се направи на телевизионната кула. Безконфликтно ще могат да минават колите, но предстои колегите да вкарат това предложение, така че ще го видим. Господин Сачев, докъде стигна въпроса с каруците в София? Отново казвам, предстои тази седмица да бъде, по всяка вероятност, първото заседание на работната група, която се занимава с промяната в наредбата за движението на територията на Столична община. Категорични сме и тук има консенсус. В работната група влизат и районни кметове, по-голямата част от районните кметове. И тук има политически консенсус и най-накрая ще бъде спряно, предотвратено движението на каруци в центъра на София, въобще в цяла София.
и най-накрая смятам, че София ще заприлича на истинска европейска столица. Естествено има съпротива от най-различни организации, които така ни обвиняват, че нашите действия са насочени към един конкретен етнос. Не, нашите действия са насочени към безопасното движение в София, защото тези каруци, знаете много добре, предизвикват са сериозна предпоставка за пътно-транспортни происшествия от една страна и от друга страна те не спазват абсолютно никакви правила, задръстват движението и създават сериозно напрежение между участниците в движението. Така че и този въпрос се движи. Естествено, на нас не се иска всичко много бързо да се случва. Стараем се да темите, които сме подхванали, да ги държим постоянно в въздуха и настояваме те да бъдат предвижвани, но не винаги това се получава с темповете, с които желаем. Привет, господин Славчев. По повод нечовешките задръствания по околовръстното и улица Любляна, има ли шанс да се синхронизират светофарите между улица Любляна и кръстовището на Цар Борис III и Горубански път? Благодаря на Наталия за този въпрос. С новата система ще може на практика да се синхронизират всички светофари, да има така наречената зелена светлина и на ключовите кръстовища да бъдат поставени също така регулировщици, защото в пиковите часове многократно се получава така, че един светофар задържа по-голямата част от трафика за сметка на другия светофар, където е по-малката част от трафика, така че с новата система отново пак казвам, ще бъдат синхронизирани светофарите и ще бъде направено така, че градският транспорт, забележете, ще бъде с предимство навсякъде. Дори в момента при разработването на плана се стараем да вкараме автобусния транспорт, автобусите не само в бус ленти, а там, където е възможно и по трамвайните линии, без те да взаимно да си пречат едни на други. В Германия, например, така, по трамвайното трасе се движат, освен автобусите, се движат и безконфликтно минават и специализираните коли, както на бърза помощ, на полицията и на пожарната. Така и ние тук се опитваме да ги вкараме в това. Естествено, трябва да бъдат изградени и много повече бусленти, но истински бусленти. И с промяната на наредбата да е ясно, че който стъпи на буслента, да бъде изградена изцяло видеосистема и който стъпи в буслентата от шофьорите, първо да има много сериозна глоба и при второ нарушение да му се взима книжката. Тогава ще бъдат дисциплинирани българските шофьори и ще знаят много добре, че първият път ще платят сериозна сума глоба, а втория път вече ще бъде отнета и шофьорска книжка. Това е с цел отново градския транспорт да се придвижва бързо по трасето и най-вече планирано. Защото и в Германия е направено така. Ти знаеш, че рейсът пристига в точната минута, плюс-минус няколко секунди, разбира се, и знаеш, че ще стигнеш от точка А до точка Б точно по времето, когато си го планирал. Отново въпрос от Наталия. Има ли шанс да се направи тротуар пред 26-то СОУ в Княжево при новата учебна година? Ще погледна, Наталия, дали в инвестиционен план за тази година е заложено такъв тротуар. Ще проверя казуса. Ако не е заложен, със сигурност ще го направим и ще го вкараме в бюджет 2017, но тъй като въпросът е дали преди новата учебна година, ще проверя и ще направя всичко възможно пред 26-то СОУ в Княжево да бъде изграден такъв тротуар. Между другото, ще бъда благодарен, ако ми пратите и снимков материал от там, или също мога и аз да мина да видя какво е състоянието на тротуара. От кого зависи този казус, допълнителен въпрос? Точно Общински съвет зависи. Въпросът е, че всяка година, в началото на годината, се гласува бюджет и инвестиционен план,
В този инвестиционен план, той е свързан с бюджета на Столична община, са заложени инвестиционни дейности. Например, казвам тротуара или улицата пред 26-то село Княжево, тъй като въпроса на Наталия е свързан пряко с него, или 5 улици в Красно село, 3 в Младост и така нататък. Основни булеварди, основни трасета, всичко това е в един инвестиционен план, който се гласува в началото на всяка година и пак аз съм това свързан с бюджета. Ще погледна дали конкретния тротуар и улица са вътре в инвестиционния план и ако не са, ще ги заложим в бюджет 2017 година. Хиляди благодарности от Наталия. Няма никакъв проблем, Наталия. Затова ги правим и тези живи онлайн срещи, затова съм изградил и тази онлайн приемна, за да имаме пряк контакт и най-бързо и лесно да бъдат решавани реалните проблеми, защото това, което поставите като проблем с тротуара пред 26-то училище в Княжево, е реален истински проблем и те трябва да бъдат решавани бързо и спешно. Опитваме се даже в Столичен общински съвет и в цялата община да въведем тази система през нас като общински съветници, реално да бъдат оставени тези проблеми в комисиите и те бързо да получават и намират своето решение. Конкретния казус, отново казвам, той е свързан с средства, които трябва да видим дали са заложени за тази година. Ако не, със сигурност за година ще ги заложим. Между другото, казах ви, че живея на територията на Красно село. Вчера, докато си разхождах кучето, срещнах един съсед от квартала, който ми благодари и каза: благодаря ти, откакто стана общински съветник, малките улички в квартала бяха оправени. Поставих и този въпрос в общината, защото малките квартални улички в Красно село, пък и не само в Красно село, бяха наистина в много лошо състояние. Дойде момента пролетта да почне ремонтирането на малките улици, така че ще съм ви благодарен, ако ми подадете сигнали от други райони, конкретни улици. Здравейте, господин Славчев, Йордан Марков. Искам да попитам Общинския съвет в София подкрепя ли и по какъв начин талантите на България, независимо в коя област на изкуството се развиват и представят България пред света. Столична община Йордания има културна програма. Смеем да твърдим, че Столична община залага доста средства за култура. Дори едно от нашите предложения е да се направят сега и изградят през пролетта и лятото открити сцени на парковите територии. В Южния парк, в Борисовата градина, в Западен парк, дори в центъра на София, около НДК, ако щете, където да бъдат млади таланти, млади групи, без значение дали те са певци, актьори, без никакво значение от техния талант и това, което правят, да могат те да се изявяват. Тоест да има определени дни от седмицата, където те да могат да поканят свои близки, свои приятели, това нещо да бъде разпространено и през социалните мрежи, да бъде сложено на сайта на Столична община. Така че тази връзка, поне Столична община, смятам, че добре работи в сферата на културата, но ако имате нещо конкретно предвид, съм насреща да го поставя като конкретен въпрос и казус. Така, само една секунда да мога да прочета това, което сте записали. Благодаря на Александра Иванова, която е писала. И в момента сме на живо, така че може Александра да зададе своя въпрос, който иска да зададе. Така, да видим дали сме събрали още въпроси. Между другото, неусетно мина почти един час, откакто сме на живо.
Очаквам, разбира се, още въпроси, ако имате. И отново повтарям, през цялото време съм на разположение. В онлайн приемната ми има конкретна секция, в която може да пишете по всяко време. Гледам да отговарям в рамките на 24 часа и няма случай, в който да съм се забавил. Разбира се, ако е от моята компетенция, ако не е от моята компетенция, отправям питане към съответния ресор в Столична община, за да мога да бъда конкретен и точен. Постоянно на онлайн приемата ми simeonslавчев.bg, освен че може да пишете, може да видите и записите на нашите онлайн излъчвания, може да видите това, което публикувам в социалната мрежа и в личния ми, и в политическия ми профил. Старая се да бъда активен и ежедневно да показвам това, което правя като работа, аз лично като съветник и политическа група 5 в Столичен общински съвет. Давам им постоянна информация какво се случва в комисиите, всяка една комисия, в която аз участвам. И всяко от нещата качвам и на сайта simeonslавчев.bg, така че всеки един от вас може по всяко време да се свърже. Там, между другото, са и личните ми, освен имейл формата, освен контактната форма, там и личния ми телефон. Той е публичен, така че всеки един от вас може и по телефона пряко да се свържи с мен. Йордан Марков отново. Аз съм певец. Тази година завършвам бакалавърската си степен в Национална музикална академия, специалност поп и джаз. Поздравления! И ще представям България на Славянски базар в Беларус. За целта ми е необходима помощ. Може по някакъв начин да се свържим. Йордане, директно ти казвам, ще помоля после да ми пишеш на лично съобщение или сега можеш да го направиш и твоя телефон, за да може да се свържа с теб и да видим какво точно мога да помогна в връзка с твоето участие. Млади таланти като теб трябва да се подкрепят и България трябва да се гордее с тях, така че ще помоля и на моята страница, отново казвам, simeonslавчев.bg, има моят телефонен номер, така че може да го видиш оттам или ми напиши твоя съответно. Господин Славчев, въпрос. Господин Славчев, град Бургас отново ни изпревари, въвеждайки билети на база разстояние и времетраене. Кога и в София ще плащаме за реална услуга, а не за бюрократично пълнене на дупки в даден бюджет? Благодаря на Емил за този въпрос. Днеска даже по време на дебата в Столичен общински съвет беше даден за пример град Бургас. Разбира се, с всички условности, които и разлики съществуват между двете общини Бургас и София. Разбира се, община Бургас е много по-малка, много по-компактна от Столична община, но съм напълно съгласен, че когато има воля, когато се работи в една посока, нещата се случват. Такъв е примерът и с Бургас. Затова ние, отново казвам, настояваме цялостен интегриран подход, защото този цялостен интегриран подход ще ни доведе до решаването на всеки един от проблемите в транспорта и ще го направи удобен и уютен за всеки. И в крайна сметка всеки ще може да плаща справедливо за това, за услугата транспорта, която ползва. Силвия Димова, здравейте, чие е задължение да се чисти паркинга между 28 Соло и пазар Росица в община Красна поляна, защото последните 15 години не е чистен. Силвия, ще проверя. София е разделена на зони. Всяка една от зоните има определен оператор, който почиства и извозва боклука, така че ще проверя кой е точно оператора, който чисти в този район. Ще помоля да ми оставиш твои координати, за да се свържа с теб и да ти кажа решението. Така, още
някой друг въпрос и ще се ориентираме към приключване. Между другото, взех решение онлайн приемните и живите излъчвания да ги правя след всяко заседание на Столичен общински съвет, за да може да обсъждаме заедно това, което се е случило и да планираме нещата, които предстоят за следващите заседания. Така че следващата ни жива онлайн връзка ще бъде на 28 април. Това е веднага след заседанието на Столичен общински съвет. Предполагам, че часа, който сме фиксирали 18:30 е удобен за всички, тъй като по-голямата част от вас вече ще се пребрали от работа и ще могат да се настанят удобно пред компютрите си вкъщи или без значение къде и да влязат и да онлайн и да си говорим. Така че следващата ни среща ще бъде на 28 април, пак казвам, веднага след сесията на Столичен общински съвет. Да видим, ако има някой друг въпрос, ако не, да се ориентираме към приключване. Днескашният ден беше изключително дълъг и напрегнат, но се надяваме всяка следваща сесия на Общинския съвет да бъде много по-ползотворна от тази, която беше днеска. Говоря за дебата, пък и за решенията, които бяха взети. Така, ако няма други въпроси, отново казвам, благодаря ви за участието, за активността на всеки един от вас. Много държа на пряката ни връзка. Затова казвам, че между самите живи онлайн излъчвания, всеки един от вас може да ми пише на simionslavche.bg и да се свърже с мен или по имейл, или по телефон. И заедно да направим така, че всеки един от проблемите на София, или поне това, което зависи от нас, да бъдат решени. Ако няма други въпроси, пожелавам ви лека вечер, хубава, приятна вечер и живот и здраве след сесията на 28, отново от 18:30 часа до 19:30 часа ще направим живо предаване. До тогава ви очаквам онлайн по всяко време и на Facebook страницата ми, политическата и на личната, разбира се. Така че пожелавам една страхотна хубава вечер и до нови срещи. Всичко добро!